Аз се казвам Деян. Добре дошли в новото ми клипче. Днес ще ви покажа моите скинове, всяко рерати. Първите скинове са рер. Ще ви скролна. Някои от любимите са ми като на Кенджи, Strawberry Кенджи, Зомброк, Драко Дък, Класик Шели, Били да Кат, Blackbear Едгар. Следващото Супер Рер. Така ще скролна. Най-любимите са ми Barbarian King Bull, DIY Search, Елмейер Домо, много готин скин, Хохо Бо, Логма Спайк, King Crab Tig, Мистер Крабстик, Road Rage Carol, Swamp Gin и Trick or Treat Leon. След това за епик скиновете. Ангел Лили, Ангел Лари и Лори, Бейксел Барли Кефиме, Банана Колд, Капитан Карл, Корсер Колд, Краш Тест Дарил, Крокодайл Бъстър, Кърст Биби, Dark World Spike, днеска си го взех от Pizza Planet и станаха 90 епик. Dark Angel Code беше за фри от 2023 Коледа. Demon Ems и Demon Willow бяха от евента Демони срещу ангели. Dynasty Maxi от Ranked Star Drop, от Ranked все пак. И другите, по-голяма част от тях са от Bro Pass. След това за Mythic скиновете. Имам 5 Mythic скина. Ще ви кажа откъде съм ги взел. Първо за Squad Buster Shelly е безплатен скин. За El Primo SpongeBob, той беше в евента за SpongeBob. Ако събереш достатъчно кръсти кешове, ще го спечелиш и целият ти клуб. Молди Майк си го взех в шопа за 40 джема. Фангард си го взех в Pizza Planet. И Белия вълк Леон си го взех за диаманти. След това Legendary скинове. Вирус 8-bit от Pizza Планетата си го взех. Light Mecabo от Starpoint-овете преди блинга. Мека Едгар си го взех с джемове. Робомайк ми се падна от яйцата, когато бяха мютейшъните. И след това Hypercharge скинове. Godzilla Buzz. Те всичките са Hypercharge, сещате се. Hypercharge Rico. Трите версии на Rico са ми се падали от мегабоксове. Черната Godzilla Buzz, не черната, червената Godzilla Buzz я събрахме при евента с мютейшените с яйцата. Ако съберете достатъчно яйца, целият клуб печелите по принцип синята Godzilla Buzz. На мен ми се падна синята Godzilla Buzz от яйцата и спечелих и червената. И добре хора, това ще от мен. Чао и до нови срещи!